БСП и Левицата обявиха своя общ кандидат за кмет на София. Това е икономическият съветник на КТ Подкрепа Ваня Григорова. Името на Григорова от известно време е повод за спекулации при кандидатурите за кметския пост. В началото на юли тя обяви, че разчита на по-широка подкрепа от страна на левите партии. За мен заедно и всички не са празни понятия. Да, само заедно и само когато се борим за това София да бъде за всички, а не за малцина. Мотото на нашата кампания, мотото на коалицията, която би трябвало да се сформира, е София за всички. Защото демократичен град е града с пазар, а тоталитарен е градът, в който пазарът е всичко. Ние сме тук, за да подкрепим исканията, стремежа на столичани да се чувстват достойни европейски граждани.